Драматургът и режисьор Иван Вирипаев пише «Слънчева линия» като напрегнат диалог между двама съпрузи, които търсят изгубената помежду им близост. Сцените от един семейен живот се превръщат в бойно поле, а след това в любовен огън, после в река от безразличие. Ролите се изпълняват от Мария Данилюк и Андрис Булис от независимата латвийска продуцентска компания Катълзет Рига. Идеята и режисурата са на Евгения Шерменьова. Но в этом спектакле, конечно, есть война между мужчиной и женщиной. В този спектакъл, естествено, че има война. Това е война между мъжа и жената. И то войната върви на всички нива на човешкия живот. Тя тръгва от бита. Но когато ние изясняваме взаимоотношенията си помежду си, най-главното е да не се убиваме, да не се унищожаваме един друг. Става въпрос за взаимоотношенията между мъжа и жената не само през призмата на разликата в половете, но и съществуването на някакви идеологически и философски понятия в различното усещане на света от мъжа и от жената. Я уверен, что там в глубине души ты хочешь как лучше. Ровно. Но это как лучше только для тебя. Нет. Ты точно знаешь, как кому должно быть хорошо, даже мне. Потому что так лучше для тебя. Тук се сблъскват различните гледни точки към живота и не само към живота, но и различното отношение към любовта. Аз 7 лет съвместной жизни, наш секс. Я не хочу ничего сказать плохого про наш секс. Это был вполне себе нормальный секс. Иногда чуть лучше, иногда чуть хуже, но в целом ок. Освен това, нашите герои са от различна националност. Моят образ е на Барбара, тя е рускоязична, а ролята на Верно, която изпълнява Андрис Булис, е на гражданин на Латвия, на латвиец. Я очень рад, Барбара, что тебе там внесу хорошо. Андрис Булис е актьор от театър Дайлес в Рига. Работил е и с българския режисьор Александър Морфов. Да, съм участвал само в един от неговите спектакли, защото аз от 3 сезона съм в театър Дайлес, където той работи, когато работи в Латвия. За мен е знак за неговото майсторство и за неговия професионализъм беше това, че ние много дълго време работихме на маса и много дълго време разговаряхме. И на мен ми се струваше, кога ще започнем най-сетне ние да репетираме, скоро е премиерата, пък ние още седим и си говорим. Няма никаква суета или някакво напрежение. Изведнъж всичко се получава така, както би трябвало да се случи. Евгения Шерменьова е била заместник-министър на културата в правителството на Москва. През 2015 година напуска Русия заради различия и разграничаване от властта. Премества се в Латвия. Значи аз напуснах Русия, за да мога да живея в свобода, такава свобода, каквато аз я разбирам и такава, каквато бих искала да живея. Да уважавам другите, но и да имам възможността да се реализирам за себе си. Но спектакъл ние го правихме за това, че по време на ситуацията на пандемията от COVID, хората оставах заедно много дълго време един с друг. Когато ми с 10 вечер не можем разходиться, ми унищожаем друг друга, не можем ни к чему прийти, но и тоже не разходимся. COVID да показа как трябва да обичаме или и да съхраняваме човешкия живот. Ние сега виждаме точно обратното, как това засилва пренебрежението към живота. И всичко това зависи до голяма степен от нивото на интелекта. Защото в една и съща ситуация на войната и на любовта може да се гледа по различен начин и от различна гледна точка с различен опит. Това беше един от поводите да участвам в това представление, защото на мен ми се струва, че всяка трета фраза в тази пиеса е за мен. Даже когато понякога връщайки се след спектакъл, знам какво да кажа, за да избегна скандал. Това е последната фраза от представлението. Дорога моя, ти просто брилиант. Скъпа моя, ти си просто един диамант. И вот тогда я вдруг подумала. Вот в этом человеке есть две части. Одну часть я люблю, а другая совсем,
но просто съвсем несъвместима со мной. Мисля си, че комедията и трагедията винаги са тясно свързани. Затова има много комедийни моменти, които в един момент се превръщат в някакви трагически ситуации и неща. Сейчас ми все наши вещички поставим на високую антресоль. Вернер, что ты вытворяешь? Вернер, я сейчас буду в полицию. Любишь боль, да? Любишь испытывать боль, да? Да, давай. Сукин сын, Вернер!